Преди интернет свързваше хората, после IoT свърза устройствата, а сега AI започна да взема решения. И докато това се случва, първите човешки професии вече започнаха да изчезват. Но не изчезват просто така. Не с шум, не с катастрофа, а тихо, невидимо, като сигнал, който не можеш да видиш, но който вече е навсякъде около теб. Устройствата започнаха да говорят. Данните започнаха да текат постоянно. И някъде там, в тази невидима мрежа, нещо започна да мисли. Въпросът вече не е дали ще се промени светът, а кой ще остане в него. AI не идва сам. Това е първата и най-голяма заблуда. Изкуственият интелект не е просто софтуер. Той не е просто алгоритъм. Той е последният слой върху нещо много по-голямо. Невидима инфраструктура. Мрежи, сензори, устройства. От Wi-Fi до cellular мрежи. До Low Power Area технологии като LoRa. Системи, които не просто предават информация, а я събират, структурират, подготвят за някого, който да я използва. И този някой вече не е човек. В миналото данните бяха архив, днес те са поток. Постоянен, непрекъснат и жив. Сензори измерват температура, движение и поведение. Устройства комуникират без човешка намеса. LoRa мрежи покриват огромни пространства, градове, индустрии, цели държави. И всичко това се влива в AI модели, които не просто анализират, а решават кога да се включи система, кога да се изключи, кой процес да се оптимизира, кой човек да бъде заменен. Автоматизацията не започва от върха. Тя започва там, където човек е най-лесен за моделиране, където действията са повторяеми, където решенията са предвидими и където човешкото присъствие вече не е необходимо. Кал-центрове. Гласът, който вече не е човешки. Първите, които усещат промяната, са гласовете. Кал-центровете. Място, където разговорът е скрипт, емоцията е контролирана, решението е стандартизирано. AI вече може да говори, да разбира тон, да отговаря по-добре от човек. Без умора, без грешки, без заплата. И най-важното, без съмнение. Административни служители. Редът, който вече се поддържа сам. Формуляри, данни, въвеждане, проверка. Това беше гръбнакът на модерната администрация. Но за AI това е просто структура. Документите вече се четат автоматично. Данните се валидират в реално време. Системите комуникират помежду си. Без човек между тях. Администрацията започва да се самоуправлява. Оператори. Човекът между машините. Операторите винаги са били посредници. Между човек и машина, между система и процес. Но когато машините започнат да комуникират директно, посредникът става излишен. IoT плюс AI означава машина, данни, решение, действие. Без пауза, без човек. Джуниор програмисти. Кодът, който пише сам себе си. Може би най-изненадващото е, че дори създателите на системите започват да бъдат заменяеми. Джуниор програмистите. Защо точно те? Защото тяхната работа е най-структурирана, най-предвидима, най-лесна за възпроизвеждане. AI вече пише код, оптимизира го, дебъгва го и го прави за секунди. Това не означава край на програмирането. Означава еволюция. IT поддръжка. Проблемите, които се решават преди да съществуват. В миналото IT поддръжката реагираше. Днес тя се предвижда. Системите наблюдават себе си, откриват аномалии, решават проблеми автоматично, преди човекът да разбере, че има проблем. Но защо точно те? Не е случайно. AI не избира произволно. Той заменя онова, което може да разбере, и онова, което може да се предвиди. Професиите, които изчезват първи,
са тези, които са повторяеми, структурирани, предсказуеми. С други думи, те са били алгоритми още преди AI да се появи. Истинската трансформация не е в AI, а в комбинацията AI плюс невидимите мрежи. IoT устройствата събират данни, LoRa мрежите ги принасят на огромни разстояния. Клауд системи ги съхраняват, а AI ги анализира. И после системата действа, без човек. Това вече не е технология, това е екосистема. Всеки път, когато технологията се променя, човек се адаптира. Индустриалната революция замени физическия труд. Интернет замени информацията. А сега AI променя мисленето. Но има нещо, което остава. Нещо, което не може да бъде автоматизирано. Поне за сега. Но какво остава уникално човешко? AI може да анализира, но не може да се съмнява истински. AI може да генерира, но не може да изпитва смисъл. AI може да симулира емоция, но не може да я преживее. Уникално човешко остава институцията, съзнанието, съмнението, креативността извън шаблон и най-важното – способността да задаваш въпроси, на които няма отговор. Мрежите вече са тук, невидими, свързани навсякъде. AI вече мисли не като човек, а по начин, който тепърва ще разбираме. Професиите започват да изчезват. Не защото някой ги унищожава, а защото вече не са необходими. И докато системите стават по-умни, остава един въпрос. Не кой контролира мрежите, не кой създава AI, а какво означава да бъдеш човек в свят, в който всичко останало вече не е човешко. За още такива видеа в канала, харесайте, абонирайте се, споделете и коментирайте.